Здравейте, здравейте, здравейте! Нека почнем с една изключително радостна новина. Или по-точно казано е едно общо наблюдение на медийната ни среда и работата на журналистите в основните ни медии. През последната седмица се забелязва една разка промяна в работата на журналистите и участниците в основните публицистични предавания. Все по-усезаемо се усеща една нова критичност. На нашите колеги и поставяне на остри въпроси към представителите на управляващите в момента, които са служебното правителство. Това наистина е нещо ново. И нашите колеги откриха нова смелост да задават остри въпроси, често с критични нотки. Нещо, което напълно липсваше при интервютата с представителите на предишното управление. Когато въпросите бяха формални, а отговорите се приемаха като истински факти, без опит да се противопоставят други мнения и без опит да се противопоставят факти, които противоречат на тезата на интервюираните министри и управляващи шефове. Преди никога не чувахме остри въпроси, като например острия въпрос на Виктор Николаев в сутрешния блок на Нова телевизия. Чуйте го. Започнахте проверки и а, стана веднага скандал с а, а, три вече язовира, при които вие твърдите, че пари са дадени, получени, но състоянието им е а, такова, че или имаме надписани цени и отиват едни пари при фирми, а, които вие не знам защо скривате и не казвате къде са парите. И другия въпрос е, функционирате ли в крайна сметка тези съоръжения а, или вие сте ги източили, имаше такова обвинение, за да показвате някакъв пиар и фалшиви новини. Ей, такъв въпрос, нескрита ирония и противопоставяне на друго мнение нямаше как да чуем преди към бившия министър на економиката Лъчезар Борисов. И понеже този въпрос бе поставен към настоящия министър на економиката Кирил Петков. Нека започнем с скандала, предизвикан от него, след проверка на начина по който предишното управление отдели 630 милиона лева за ремонт на 400 язовира в страната, които бяха определени като опасни. И нуждаещи се от ремонт. За сега от 400-те язовира, които трябва да се ремонтират с осигурените пари, според отчета на бившите управляващи са ремонтирани само 10. И настоящия министър Кирил Петков започна проверка на тези язовири и още при първата проверка се сблъска с странна ситуация. Поисках да видя 10 язовира, които вече са направени. И първия, най-приоритетният от тях е до ловеч на 30 км, в средата на поле, без никаква, никакво населено място. И ето тук виждаме снимки от него. Той нямаше и вода, което беше... Изглеждаше на едно малко водоемче, с... Това е реката, която трябва да го пълни, но дори и тя изтичаше и абсолютно без никаква, никакъв смисъл. Е, това е едно съоръжение с бутилка от някакво безалкохолно, което реално е включено с ток и това трябва да измерва нивото на водата, която е няма. И цялото водоемче без никаква опасност, в него са похарчени 2 милиона и 300 хиляди. Любопитното е, че господин Петков, освен като министр, се опита да изеде и хляба на нас, журналистите. Като започна да прави свои репортажи. И не се справя зле, като, както ще видите, от материал, който би бил напълно приемлив за една рубрика, която ръководих в продължение на 20 години в българската национална телевизия, наречена Частен случай. Веднага бих взел господин Петков за репортер. Чуйте и вижте неговата работа. Това е реката, така наречената река, която би трябвало да пълни този водоем. Това, което виждам е, че тази, това поточе реално в момента изтича свободно и единственото, което този язовир за 2 милиона 350 хиляди е успял да запази е тази локва. Виждаме, че има и съоръжение, което измерва дълбочината на локвата. Забелязваме едно съоръжение с бутилка на него, а, което е свързано електрически. А, не знам дали а, като технология бутилката от е най-добрият начин за този тип съоръжение, но очевадно е за мене, че когато държавата похарчи 2 милиона и 300 хиляди лева, се надявам съоръжението да изглеждат по-добре от това. Все пак нека отбележим, че въпросното съоръжение може да се окаже една изключителна българска иновация – но картината, представена от министър Петков, е наистина очудваща. И в духа на новата журналистика у нас веднага ще представим и отговор на бившия економически министър Лъчезар Борисов. Може би сценаристите на този филм са пропуснали, че има модерна контролно-измервателна система, която е заснела абсолютно всичко. И посещението на министър Петков на този язовир е в период, след което точно управляваното от него Министерство и структури са изпуснали язовира и той е празен, за да бъде направен този е, филм. Обвиненията на Борисов е придружено и от една графика, която уж се дава от електронната система за наблюдение на въпросния язовир която според Борисов доказва източването на Язовира. Само че тази информация на Борисов се опровергава от публикация на Дойче Веле, в която се представя анализ на сателитни снимки на въпросните три проверени Язовира, направени от сателитната система Sentinel, които показват че след 31 януари 2021 година тези язовири са били празни и никога не са били пълнени. Така че тезата за източването на тези язовири от страна на министър Петков се оборва изцяло. Доказателство за това, че Язовира Доловеч е бил винаги празен, дава и жител от близкото село. Миналата година му направиха още на цялата седа. И той по цялото време седи празен, Язовира. След ремонта или преди това? след ремонта си бража. Обвинението на Лачезар Борисов се оборва и от простия факт, че въпросният язовир е затревен, както са затревени и другите два язовира, проверени от министър Кирил Петков. Разбрах, че през уикенда пак сте ходили да източвате язовири и да ги снимате. Така ли се оказа? Три дейности. Да ги снимам, явно да ги източвам и да ги затревявам. Защото и трите язовира изглеждат по един и същи начин. Малки язовири, абсолютно празни, затревени и реално се водат още в ремонт. Което за мен е интересно, и тук на зрителите искам много ясно да обясна, самия ремонт се извърши от фирмата Монтажи. Тя е предала като завършени обекти, парите са платени 100% към Държавната консолидационна компания. Но Държавната консолидационна компания 6 месеца по-късно не ги е предала на Държавното предприятие за управление и стопанистване на язовири, които са реалните експлуататори на, на тези язовири. От думите на Петков се разбира, че тези язовири не са били пълнени и съответно не могат да се източват, понеже те все още не са предадени за управление на държавната фирма, занимаваща се с тази дейност. Странното е, че това се случва, въпреки че според отчетите те са готови още на 31 декември миналата година. И господин Петков пояснява странната ситуация с уж готовите язовири. Всъщност на следващата неделя отидох на следващите два язовира, значи три от 10, видях абсолютно същото нещо. Празни язовири, а водът се завършени. А и затревени, явно вода там не е имало скоро време. А защо на практика не са пълни? Да. След като е приключен един язовир, идеята е, те, като е завършен, той да е пълен с вода. И, и да се контролира. И за съжаление се оказва, че въпреки, че парите са платени на 100% за тези язовири, фирмата Монтажи, която ги е изграждала, ги е предала на фирмата Държавна конституционна компания. Но тя. 6 месеца въобще не ги е предала на държавното предприятие за управление стопанисване на язовири, което трябва да обслужва тези язовири. И защо? И докато това, това е първият голям въпросителен. защо? А, и докато това се случва обаче, тази, това, това, това държавно предприятие, което обслужва язовирите, трябва непрекъснато да държи тези язовири с отворени вентили. Реално водата да се изтича непрекъснато, защото за тях тези язовири са в ремонт. И ето тук се сблъскваме с една ситуация, където държавата си е платила парите на 100%. От 400 язовира само 10 са завършени. И 6 месеца тези язовири реално стоят празни, защото някой не е предал протокола от Държавната консолидационна компания към предприятието, което трябва да ги обслужва. Министър Петков разкрива и, че държавната фирма Монтажи която всъщност би трябвало да извършва ремонтите на тия язовири, предоставя без обществени поръчки работа на 6 фирми, избрани по напълно неясен принцип. 6 фирми получават всичките средства. ДКК плаща на монтажи 100% напред, без обществени поръчки. Значи това го виждаме като един модел. Автомагистрали е в Министерството на регионалното развитие. При мен е ДКК. Имате една, един чедър, под който минават а, всичките, всичките а, строежи без обществени поръчки, харчат се по 630 милиона и, и от тези проекти, които в момента 100 от тях се работят, топ 10 е най-приоритетни, един от тях е този, който видя. И министър Петков дава и конкретен пример за изхарчените средства от фирмите, изпълнители, които използват едни и същи надути цени. Независимо дали язовира, който се ремонтира, се намира на едно място или на друго. Въпреки, че един е в Сливен, другия е в а, Ловеч, два от язовирите са направени от една и съща компания. И третото много интересно нещо е цените на бетона и цените на транспорта на тон километър са прекалено близки, за да ми се сторят пазарни и много над цените, които а, експертите от моята комисия ми показаха. И това е много важно да се разбере. Значи в тези цени, които са ми дали 219, 214 и 214 лева на кубик бетон, не се включва превоза от 33 лева на, на кубик бетон, не се включват кофражите от 33 лева и 26 стотинки, нито армировката на този бетон. А в транспорта, това, което се очаква транспортните разходи да бъдат около 20 стотинки, да кажем до 25 на тон километър, тук са. 116 на Пазар Дере и 116 точно на Злативо и Вода. Това е на тон километр. С други думи, за мен е много над пазарните цени, похарчени, платени от държавата към фирма Монтажи на 100% и 6 месеца оставени абсолютно празни. Така имаме една любопитна структура за организация на цялата тая уйдурма. Една държавна компания, каквато е държавната консолидационна компания, получава парите, след това ги предоставя на друга държавна компания, Монтажи, която не извършва ремонтите, а ги предоставя на частни фирми, които трябва да извършат ремонта и парите за цялата операция се предплащат. Понеже се води държавно предприятие, дава на 6 до 7 фирми. Всичките обекти до този момент са концентрирани, 82% от тях са концентрирани в тези 6 фирми. И за моя огромна изненада, цените между различните язовири са много еднакви и много надпазарни. Би било естествено при всички тези нарушения, министъра на економиката, който е принципал на всички тези държавни фирми, да може при съмнение да промени техните ръководства. Но това е почти невъзможно понеже в цялата операция е намесена и Българската банка за развитие. Българската банка за развитие дава още 130 милиона, плюс тези 500, така че да се качи сумата на 630 милиона. Като това го прави много стабилна а, организация, защото аз в момента, ако искам да направя реформа в ДКК, преди да мога да говоря с Българската банка за развитие и да влеземе в контрол на тази банка, реално по никакъв начин не мога да вляза в Държавната консолиционна компания, да сменям неща в нея, така че поне да има обществени поръчки. Така се оказва, че бившите управляващи са си осигурили една схема, при която при промяна на правителството всъщност то много трудно може да направи каквито и да е промени. Все пак, въпреки това, министър Петков, благодарение на своята младост и очевиден ентузиазъм, вижда възможност още сега служебното правителство да направи необходимите промени. Наредност номер едно имаме а, структура, която дава възможност да се харча 630 милиона без обществени поръчки. Наредност номер две първият проект, който го видяхме в детайли, цените са между по 2 и по 5 изхарчени парите. Резултата до този момент са 10 завършени азовира. Един от тези 10, първия от тези 10 беше този, който показахме, който за мен е харчене на едни пари без абсолютно никакъв смисъл. Така че и цялото това нещо е обвързано и с Банката за развитие, и с нашите пари. Какво може да се направи обаче от тук нататък е стъпка едно, да се влезе в контрол на Банката, Българската банка за развитие, така че заема към тази компания да бъде преструктуриран. Тези дружества потенциално да влезат директно в контрола на Министерството на економиката, да се вкара абсолютна прозрачност и от тук нататък да нямаме повече а, сделки без а, търгове и без обществени поръчки. Освен тези необходими промени, министър Петков пояснява и какво е по-дългосрочната цел на едно бъдещо нормално управление. Тук идеята е всъщност тези язовири едно да заработат, две от тук нататък цените да са, нали, да са пазарни и всъщност цялата тази, а, тази тема има единствено само смисъл, ако останалите 400 язовира се строят на нормални цени и наистина се служат, нали, тези язовири служат за напояване и за предотвратяване на бедствия. Моята цел е не да показвам кой какво е направил преди по лош начин. Моята цел е от тук нататък нещата да за заработят. Звучи възможно, но според нас министър Петков е малко прекален оптимист. Но той все пак се оказва, че е и мечтател. Ми винаги трябва да си мечтаем. Едно нещо, за което аз си мечтая в следващите, да кажем, 5 до 10 години, е всъщност измеримите неща, с които можем да станем по-богати и да ги постигнем. Оказва се, примерно, че ако само свалиме нивото на корупцията от моментото на до тази на Словения економиката ни веднага ще станем по-богати с около 50%. А ако почнем да работим като топ 10% от нашите компании в експортния сектор, економиката ще ни се отвои. Така че аз мисля, че имаме много близки постижими цели, които ще имат огромна разлика в стандарта на живот, само ако фокусираме върху иновации и експорт и намалиме корупцията. Абе, той Петков си е мечтател, но ние, за съжаление, не сме. И виждаме голям проблем в това, че той говори за следващите 4-5 години. А за тази цел стройната корупционна схема, разработена от бившето управление, трябва да бъде изцяло премахната. А това би могло да се постигне, ако едно следващо правителство работи безкорисно и е съставено от млади експертни кадри, които да не се изкушават от различните корупционни схеми. Дали това е възможно? Не сме много сигурни, но една първа стъпка към това са изборите на 11 юли. Радостно е, че Министерството на економиката не е единственото, което започна да прави проверки и да открива различни корупционни схеми. Друго министерство, което се зае със същата амбициозна задача е и Строителното министерство с ръководител. Специалиста архитект Виолета Комитова, която много делово и безизлисни украшения представи какво завари в подчиненото й Министерство. Чуйте. Ние заварихме липса на проектна готовност по хемос, а това е най-сложният проблем в нашия сектор. В сектора наречено строителство. Само така да кажа на уважаемите зрители. Днес ние сме в такава институционална среда, че един проект, докато се съставя на хартия, пупове, отчуждителни процедури, разрешителни и проче, могат да минат 4-5 години. А същия този проект може да се построи за една година. Днес имаме 5 години, докато създадем докумен... проекта на хартия като документи и една година да го изпълним. Така архитект Комитова без заобиколки представя една институционална схема, която автоматично води до корупция. Сега даже не става дума за надписването на строителни дейности, за лошо качественото строителство, което пък означава по-малко вложен труд и материали и съответно възможност за отклоняване на средства. А става дума за самата система, която подготвя корупцията още в началната фаза. При проектиране, тогава се изисква получаването на огромно количество бюрократични разрешения, които предхождат всяка строителна дейност. Постепенно сме създавали една а, институционална среда, в която един инвеститор трябва да премина през много институции, съгласователни писма, одобрявания, стиковки и така нататък, докато си получи разрешението за строеж, след което може да почне да строи. Днес имаме ситуации, в които мога да ви кажа за строителството на сгради, откъдето аз идвам. А, инвеститорът започва документ номер едно институция, едно документ две институция, две три. Като стигне на институция шест, на документ номер едно изтекал срока. Той се връща пак на документ едно и така минават една, две, три години, още проекта е на хартия. На третата година инвеститорът казва, на кого да дам парите, т.е. Э, рушветите, за да излезе от този ад. Така създадената система за разрешителни документи, спомага за разпространяването на корупцията по всички нива на институциите и държавни контролни органи. И резултата е, че почти всяка строителна компания в България знае, че в бъдещия проект, който смята да изпълни, трябва да включи и средства за подкупи на най-различни нива в строителната администрация. И фирмите си плащат. Е, има и облагодетелствени фирми, които прескачат този етап и строят направо незаконно. Ама нямат и никакъв страх, че това ще бъде разкрито. Какво намираме? Започнало строителство без разрешение за строеж. Това по същество е незаконен строеж по смисъла на Закона за устройство на територията. Намираме започнали проекти от... не само за автомагистрали. Ние намираме започнали проекти в. Други държавни обекти от преди 4, 5, от преди 7 години строят без документи, без разрешение за строеж. Това нещо трябва да се прекрати и законът за устройство на територията и всички негови актове свързани са еднакви за всички. И за компаниите в пътното строителство, и за сградното, и за другите а, министерства. И архитект Комитова подчертава важната роля на ръководството на строителното министерство, за да може всичко казано по-горе да не се случва. Не се защото тези проекти се случват в корупционна среда, защото се правят извън закона, с много занижен контрол и накрая гражданите са постоянно недоволни. Следователно, това е въпрос обаче не на фирмите, които участват в този процес. Това е въпрос на управлението. Министъра задава темата как ще се управлява този сектор. Той казва какви ще са правилата. По закон ли ще са или ще са извън закон? Авансово ли ще даваме пари или няма да даваме авансово пари? Ще следим ли качеството на, на пътя или ще плащаме без да проследяваме качеството на пътя? Тоест, това е въпрос на управление. Все пак, архитект Комитова също има една мечта в тон с много от останалите служебни министри, които поради краткото си управление все още се оказват мечтатели. Моята голяма мечта е един ден да дойде един български или чуждестранен инвеститор, да влезе в една институция и да каже добър ден. Аз искам да инвестирам в Еди, какво си? Какво трябва да направя? И съответната държавна или общинска институция да му каже. Разбира се, господине, вие започвате вашата инвестиция, а ние ще направим всичко възможно за вас тя да се случи. Това е моята мечта. Не да връщат инвеститорите, не да ги разиграват, не да им губят времето. Не знам дали ще я доживея. Дали госпожа Комитова ще я доживее, не знаем. Но ние със сигурност няма да доживеем този момент. В момента имаме едно служебно правителство, което има желание за краткото си съществуване, освен да продължи управлението на страната, да се опита да прави проверки и да разкрива нередности, безступанственост, корупция или просто лошо управление. Но има и стари, структуроопределящи проекти, които пораждат сериозни подозрения за гигантски по размер корупционни схеми които временното правителство нито има възможност, нито има желание да разрови поради краткия срок на своето съществуване. Подобни значими съмнителни проекти са естествено в областта на енергетиката, където средствата са наистина огромни. Сигнал за тези проекти даде през изминалата седмица опитния политик и безспорен специалист в областта на енергетиката Румен Овчаров. Който несъмнено има доста противоречива слава и нерядко самият той е обвиняван като участник в корупционни практики. Но представените от него факти будят сериозни съмнения. Става дума за два важни енергийни проекти и това са Турски поток и атомната централна в Белене. Турски поток, построен изцяло с средства от бюджета и кредити, беше оправдан с твърдението, че тази инвестиция ще се изплати бързо с голяма печалба. Тази тръба замени старата, която пренасеше газ през Румъния за България и Турция и която беше с ясни условия. Но договора за Турски поток е при съвсем различни условия най високия капацитет, който плащаме е на входа от Турция. Само, че този капацитет го плащаме не само за транзита за Сърбия, но и за количествата газ, които влизат в България. И това какво означава? И това, Лоб, означава това означава, че ние на практика сега с българските пари ще изплащаме инвестицията, наречена Турски поток. Е, да. Частично. Не, не. Нали, не, си е да. наш, нали Това не, е не, логиката. Не, не, не да. Той си е наш. плащаме да да да. си го. Не е така. Ние го направихме, защото тези хора, както ви казах, ни обещаха, че ние ще имаме приходи над 10 милиарда. И тези приходи нямаше да дойдат от България. Те трябваше да дойдат от капацитета, резервиран от Газпром. Сега за това какво получаваме от Газпром, никой нищо не казва. Докато по стария тръвопровод от Румъния към Турция, ние знаем, 120 милиона долара, 130 милиона долара, всяка година принасяш, не принасяш, тяха да идват в България. Сега какво се случва? И наистина ли ще се случат тези десетки милиарди? Или... Кой може да отговори ще... на този въпрос? Ими, че извикайте Тименушка Петкова да отговори, извикайте Малинов да отговори, извикайте Бойко Борисов да отговори. Проблемът е, че Турски поток всъщност дава възможност на Газпром да изнася газ за Сърбия и за сега толкова. По него ние ще получаваме и газ за България. Но условията за транзитните такси към Сърбия за сега са тайна и не е ясно какви са техните параметри и размери. Но ако получаваме транзитни такси само за доставката на газ към Сърбия, тези пари може да се окажат сравнително малко, а инвестицията от 3 милиарда да се изплаща десетки години. Това, което за сега сме направили е с наши пари да осигурим възможност на Газпром. Да продава своята продукция на Сърбия и евентуално и на други страни от Западна Европа, без ясна перспектива кога ще си върнем тези средства и дали някога ще имаме изгода от тази инвестиция. Бившите управляващи наистина дължат отговор на този много сериозен въпрос. Още по-странни са данните, изнесени от Овчаров за проекта Белене и неговото развитие. Проекта Белене се реализира на времето от националната електрическа компания, която поръчва на руската Атомстрой производство на необходимите реактори и допълнителна техника за построяване на новата атомна централа. Проверка на агенцията за държавен финансов контрол установява какви са финансовите параметри на тази поръчка, чуйте. АДФИ прави инспекция на проекта. И тя констатира, че Националната електрическа компания до този момент е изплатила на Атомстроекспорт 383 милиона евро. Атомстрой експорт има претенции за 410. Тоест .е. не е дължи 27 милиона. Сега ние в този момент решаваме да накажем руската страна, като не им платим дължимата сума за оборудването. Българската страна не прави абсолютно нищо. Българската страна в лицето на Дянков и на Делян Добрев, пляска руската страна. Нали си спомняте? Ние ще ги напляскаме руснаците. Само, че септември месец, на 11-ти, руската страна внася иск в арбитража в Париж на Международна търговска камера за 1 милиард. За 1 милиард евро. Вместо 23 милиона за 6 месеца, през които българският министр и този, който е трябвало да го контролира българския министр-председател, иска на Русия става от 23 на 1 милиард. Така не Пляскаме руснаците, а те в отговор направо ни събарят на земята и резултата от този двобой е напълно плачевен. След 4 години руската страна ни осъжда за 620 милиона евро. Българската страна по никому от неизвестни причини не обжалва. И не само, че не обжалва, ами веднага си плаща парите ще кажете, добре де, платихме много по-скъпо, но поне си имаме оборудване за построяване на два нови блока за производство на електроенергия. Но всъщност се оказва, че даже това не е вярно. 340 милиона обаче сме осъдени да заплатим за оборудване, което вече е започнало да се произвежда. То е втори контур и крановете. Това са турбини, генератори, подогреватели и така нататък. Колко мислите, че от това оборудване се намира в Белена? Колко? Нула. България е платила 600 милиона и има оборудване за 214. Останалото оборудване го няма на площадката. Сроковете за изпълнението на това допълнително оборудване отдавна изтекоха. И ние не сме го получили, едва ли някога ще го получим. Въпросът е. Кой печели от този странен начин на действие на нашето правителство? И Овчаров прави едно разумно предположение. Но Делян Добрев и Бойко Борисов са директно отговорни за това, за което говорят. 300 милиона. 300 милиона ги няма. Кока, не искам бър... да кажа, не искам да кажа, че те са и разделили с руснаците. Не искате ли да го кажете? Не, не искам да го кажат. Има други хора, които да го кажат, но някак си натам върват и голям хитрец Толсов Хем го казва, хем не го казва. Но поне ще трябва да признаете, че нещата са много съмнителни. Любопитното в цялата ситуация е, че досега видяхме как бившите управляващи веднага, след някакви разкрития на служебното правителство за някакви Евентуални корупционни схеми веднага отговарят чрез своите остриета или чрез бившите си министри на обвиненията, опитвайки се да ги омалуважат или направо оборат. Но до сега за поставените въпроси от Румен Овчаров нито един от представителите на Герб не се опита да даде някакъв отговор. Като това включва и бившия енергиен министър Теменушка Петкова. И разбира се, доскоро словоохотливия бивш премьер Бойко Борисов. А такъв отговор трябва да получим, като със случая трябва да се заемат и разследващите институции и най-вече нашата прокуратура. При толкова съмнения за корупционна дейност е време да направим една кратка почивка с рекламите по телевизия Евроком. През седмицата бяхме свидетели на един спор между Централната избирателна комисия и фирмата Сиала Норма, която бе избрана от предходното правителство за доставка на машините за провеждане на изборите у нас. Този договор бе сключен еднократно за доставка на 9600 машини, плюс обслужването им по време на изборите, проведени на 4 април. По силата на този договор държавата трябва да плати. 42 милиона лева на фирмата, като новата Централна избирателна комисия няма никаква представа по какви показатели е бил сключен предишния договор. ЦИК поиска сключване на договор с Сиела Норма за доставка на допълнителни 1500 машини, плюс техническото обслужване на изборите на 11 юли. Сумата, която те определиха за тази цел, е малко над 6 милиона лева. Сила норма от своя страна поискаха 15 милиона лева, което с просто деление означава по 10 000 лева на машина. Това, което не можем да разберем, са воплите на Веселин Тодоров, собственик на сила норма, който се представи като жертва на системата у нас, готов да работи на загуба за благото на изборния процес. Той първо изрази очудване, защо изобщо ЦИК се пазари с него, а не приема цената, която той предлага. Притесняваме се от това, че а, прекарваме голяма част от времето в преговори върху някаква цена, която е важна, разбира се, за българските данакоплаци, но технологичната страна също е важна и не се получава, и не се получава. Но може би, може би а, те трябва да защитат някакви позиции пред своите партии. Не мога да разбера. За мен е неясно. За господин Тодоров не е ясно, но за нас, които трябва да платим тези пари, е доста ясно. Като отговор на сметките, направени от ЦИК, господин Тодоров представя свои сметки. Тези избори, сегашните, в по-голямата си част са услуги по обслужване на вече съществуващи доставени машини с софтуер, с инсталации, с доставка на място. Отдръжка на място, прибиране обратно, ремонти и така нататък и някаква по-малка част с доставка на 1500 машини. Вероятно, те са взели предната поръчка, разделили се, тя е за 36 милиона, разделили се на броя машини 9600, получило се числото 3700. Умножават го по 1500. Вярно е, че сметките на ЦИК са прекалено опростени, но също толкова вярно е, че господин Тодоров, доста надценява своите разходи, като се има предвид, че програмите за машините са вече изплатени и става дума за поддръжка и транспорт в рамките на една единствена седмица. Според господин Тодоров, с поисканите 10 000 лева на машина, той пак ще работи на загуба, чуйте. Ние а, така с отворена книга отидохме пред Цик и казахме, ето вижте всеки ред в нашия бюджет. На всеки ред има еди колко си човека, за еди колко си лева поддържат машините. Толкова камиона по толкова километър ги пренасят. Толкова координатори и така нататък. И сметката излиза, че сме някъде на около 200 000 лева чиста загуба. А, но ми се ще да отбележа, че когато една фирма прави един проект, трябва да заделя някой лев за общите си разходи. И те са, примерно, още, може би, очаквано 300 хиляди, така че сумарно ние би трябвало да сме 500 хиляди лева под очакваната и желана цена. Но... Тоест, на загуба... На загуба от 500 хиляди лева ще от го направим. От всичко това, което правите, вие да. казвате, че ще сте на загуба. Да. Но тъй като сме подложени на натиск, че ние съсипваме изборите на България, на българския народ, смятаме, че можем да си позволим да преглътнем тази загуба. Някак си предположение, че господин Тодоров е монополист, не му вярваме в твърдението, че е на загуба. И че прави всичко в името на родината. И господин Тодоров продължава своята пледуария, като изтъква, че освен загубата за неговата фирма, те са и в опасност да бъдат смачкани от държавата. Ние сме толкова малки, че не може да си помислим да извиваме ръцете на който да било. Всеки министр, всяка голяма държавна служба може да ни... Айде да не казвам някоя груба дума, но нищо не можем да направим. Виждали сте в историята на България огромни компании, как Изчезват, воювайки с държавата. Как да си го помислим? А легендата, как Цик е предложил една хубава цена и ние искаме да грабнем още 7 милиона, представете ли се, Менше ме уволни, сигурно борда на директорите на Сиела, ако разбере, че аз мога да изкарам половин милион печалба, ама се хвърлям на 7 милиона. Очевидно, че ще го направим на загуба. Ей, направо ще се разплачам. Човека е в невъзможност да се противопостави на държавата, която го кара да работи на загуба. ЦИК отговори на всички тези оплаквания на Тодоров, като реши да преговаря пряко с фирмата-производител на машините Smartmatic и вероятно ще постигне споразумение с тях за доставка на допълнителните 1500 машини. В петък в 17.30 при нас бяха финансови министр и представителя на Smartmatic за Централна източна Европа. В Холандия има произведени 672 машини от същия вид, които са доставените 9600. Вчера в телефонен разговор с председателя на Централната избирателна комисия представителя на Smartmatic обеща, че до сряда могат да да бъдат произведени в Тайван още 800 машини и в четвъртък могат да бъдат а, транспортирани към България. А, в момента водим разговори как да бъде извършен този транспорт, от кого, както на машините от Холандия, така и на машините от а, Тайван. Това развитие на събитията доведе и до поредния плач на господин Веселин Тодоров. Имаме огромното доверие на чужестранния партньор, който е най-голямата фирма в света тази област и която държи повече на имиджа си, отколкото на печалбата си. Защо да не го направим? Ами защото да се забъркваш в политика и политиците ще ви смажат. И за съжаление, най-хубавото, че никой не ми се обади да ми каже, нали ти казах. Човека се превърна в политическа жертва, но все пак ЦИК има задължението заради монополния статут на Сиела Норма, да осигури все пак обслужването на машините за изборите на 11 юли от тази единствена възможна фирма. Но ако искаме да продължим да избираме с машини и този опит да бъде успешен, ще трябва веднага след изборите сега да решим проблема с машините и тяхното обслужване генерално, а не една фирма да продължи да има възможност да диктува условията при които ще се провежда този процес. Нека завършим с любопитни изказвания на наши политици, медийни звезди и дежурни ясновидци в ефира на нашите телевизии. Всички публични изяви на представителите на ГЕРБ се превърнаха в глуха защита и бяха изпъстрени със странни твърдения. Нека чуем Радомир Чолаков, който излезе с плачлива пледуария срещу жестокото по неговите думи отношение към Бойко Борисов. Свидетели сме на някаква не, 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 неоправдана жестокост към един човек, между другото, към господин Борисов. Значи, той е отговорен за абсолютно всичко в момента в тази страна. Извиняйте, това не е справедливо. Не е справедливо. Не може да бъде вярно. А, и значи тази кръвожадност в момента, в която се излива върху него и върху партия Герб, на мен наистина ми идва малко в повече. Не е справедливо. Господин Чолаков, Явно е забравил реалити формата Един премьер, един джип, една родина, който ние представяхме в продължение на година и половина и в който премьера лично строеше магистрали, пътища, детски градини, училища и спортни зали, раздаваше пари от джипката в цялата страна и се хвалеше, че лично решава всички проблеми на държавата. Така той само определи себе си като единствено отговорен за всичко, което се е случвало у нас по време на неговото управление. Чолаков за пореден път изказва една странна теза на неговата партия. Истеричната кампания, която се води срещу Бойко Борисов и Герб от поне една година и половина насам, означава, че са настъпени много сериозни интереси. Много сериозни интереси. Значи, тук е страшно много сериозно пари. чисти намерения. Не, не, вижте, а, значи, а, много, много много пари бяха натиснати, и това е отмъщение. Аз го казах. По друг повод, сега го казвам пак. Значи, в момента някой си отмъщава на господин Борисов за нещо, което той е направил, защото е засегнал и финансови интереси. то е ясно, че и са между другото. Значи, като видите списъка на хората, които са в а, а, специализирания съд и специализираната прокуратура, ще ги разберете кои са. А, и сега много, Мечът, да много, е много удобно... Борисов, това е работа на спецсъда и на правосъдието. Не, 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 значи казвам а, хората, които бяха предадени, хората, да. хората, които бяха предадени на, съдеб, на на специализирания съд. Ма Борисов а, ли ги е предал? Къ... Не, разбира се. Не, не казвам това. Но казвам, че с усилията на правителството определени действия са били извършени, които са довели до там, че знаете, че доста хора неподозирано а, неочаквано силни хора започнаха да стават следствени. И казвам, че това беше в резултат на действия на правителството в последните една година и поина, заради което в момента то търпи щети. Така Чулаков потвърждава, че Борисов упражнява натиск върху економически интереси. А уж независимото правосъдие всъщност се контролира от действията пак на премиера. Интересна е и тезата на Чулаков на въпрос дали корупцията у нас не е една от причините за нашата бедност. Бедността е преодолима с труд, да ви кажа. Понеже съм се занимавал с економика последните 20 години, знам, че бедността се преодолява с труд. Между другото пак, защото 20 години съм бил в частния сектор и нали, аз заклевам ви се. Нямам впечатление от корупция. Ама ви се заклевам? Нямам. Нямам. А, значи, тези със сигурност има корупция, но вижте, а, а, сигурен съм, че в много по-голяма степен това е митология. А, значи на ниво, министър, корупцията изобщо не е толкова просто нещо, колкото го представят. Някакъв министър сиди и събира пари. Значи, това са басни за наивници. И а, аз така съжалявам, че съжалявам, че хората се хващат на, на тези басни. А, м Значи, а, ние много повече говорим за корупция, отколкото да може да се докаже, и виждаме, че тя няма да се докаже пак. Защото това са басни. И, така отново се прокарва любимата теза на Герб, че у нас има само усещане за корупция. А твърдението, че самия Чолаков не се е сблъсквал с корупция, е вероятно вярно, като се има предвид, че той е от корупционната част на системата, наложена от неговата партия. Много по-завъртяно отговаря на този въпрос безусловно най-умният представител на Герб Томислав Дончев. Ако някой е казал, че в България няма корупция, има само усещане за корупция, това е неадекватно. Интервю пред BBC от 9 август на Деница Сачева. Изречението е малко по-различно. По Когато говорим за корупция в България, трябва да направим ясна разлика между усещането и възприятието за наличието на такава Въп... и фактите. Въпро... Точно така. Въпросът е, че всички класации, в които често ни, често ни вкарват, самите изследвания се правят на база усещането за корупция. Едното Ено, не означава, че няма другото. Това, че има усещане за корупция, по всяка вероятност отразява факта, че има корупция голямо суче, не голямо въртене, но Дончев все пак признава наличието на корупция и дава също толкова засукан отговор на въпроса кой е корумпирания политически лидер в американския доклад по закона Магницки. А и в крайна сметка, като говорим за политически лидери, които са имали съприкосновения с господин Бошков и има съмнение, че той ги е финансиран, не мисля, че съмненията се насочват към Борисов. Някои хора директно пор... направиха такава връзка. Е, как може... в хора предизборна кампания се намираме и политиците няма да... ще изпуснат възможността да направят подобна интерпретация. Но едно е сигурно, ако ставаш дума за Борисов, ще ще го пишете директно. Защо да, е мислите така? А защо не? А защото... А... Казвате, че ако е за него, би го пишел, щом не го пише, значи не е за него. Не разбирам логиката. Защото е, останалите коментирани, аз не смея за разлика от другите да, да казвам ето този е, мога да кажа кой не е. Останалите коментирани са политически фигури от доста по-скромна величина. Може би за това не пише името. Както винаги, сложно оправдание което само, че има един основен кусур. В формулировката на финансовото министерство политическия лидер е и участник във властта, докато набедените от Дончев политически лидери никога не са били участници във властта и не са били изобщо на позицията да бъдат корумпирани. През седмицата бяхме свидетели на любопитно нахлуване на Станислав Нетков, наречен Стъки, който освен това пък е и кандидат за президент в студиото на нова телевизия. Сега, това е смисълно Колегите ми казват, че не могат да спрат стъки, ама аз мисля, че могат и направихме да интервю с вас. Чу се вашата гледна точка, с... че Куте не можете да влизате изрус... и да си взимате думата Бе, аз по този показвам начин. показвам документи. Документите, господин Кутев, не, а, не, не. Ще а в нашата охрана ще трябва да се биете с нашата охрана. И 20 000 лева, не 1 милион, както вие твърдите. Господин Метков, а... се, съжалявам с, с продуцентите, се извиняваме за ситуацията. Тя пък може да е по-атрактивна Но... от зрителска Сам, гледна точка. Не... Интересното и любопитното е, че продуцентите на предаването, въпреки нахлуването, включиха микрофона на въпросния стъки. И заедно с водещия Виктор Николаев, успешно създадаха един медиен цирк, който, както правилно отбеляза самия водещ, представлява интерес с зрителите. Изпълнено с драматизъм бе и поредното участие на професор Николай Витанов, който в миналото бе разузнавач, герой от филма Матрицата, участник в Междузвездни войни, а сега се оказа в окопите, в една неравна война. Ма накарате и сега да ми кажат Айде професоре, влиза и пак в окопа. Ще каже: не, няма да влизам. И исках доста време и по телевизиите казах, че не искам вече да правя тая работа. Значи, това, което не ми харесва е, все пак: аз не мога да разбера следното нещо. Ти седиш в окопите, биеш се там с някакъв враг, дали ще си наблюдател като мене отстрани, или като професор Кантаржиев, доцент Кунчев, генерал Мутавчински, професор Балтов и другите, ще си в самите окопи и ще трябва да го спираш, както и хората на първа линия. И някой ти стреля в гърба, значи, този, който трябва да пазиш, ти стреля в гърба. Е, това е много неприятно нещо. И надяваме се въпросната война да е към своя край, а професор Витанов да бъде посрещнат като победител с цветя и почести. Няма как да не отбележим и поредното медийно участие на астрономеролога Алена. Която бе искрено възмутена от датата, на която бяха изтеглени номерата на бюлетините на участващите партии в изборите 9 юни. Чуйте! Датата на която изтеглиха изборните бюлетини за мен беше неочаквана. Аз имах съвсем други ангажименти. Изненаш се прибирам и установявам, че има изтеглени бюлетини на 9 юни 2021 година. Какво ни говори нямам това? Нищо против, нямам нищо против а, да се теглят бюлетини, обаче ми е много интересно защо в среда ден на Меркурий, защо на девети, ден на емоции и агресия и защо с обща вибрация 11. Някой се е вкопчил в числото 11. Преди беше 4 и 13, сега любимото число на някой, който ги решава тези неща е 11. Какво означава това? Числото 11 като обща вибрация изисква такти, подчинение и търпение. Но девятката, на която са изтегли бюлетините, отново носи агресия. И понеже сме в Близнаци, и понеже Меркурий вече е ретрограден, всичкото това а, ще избие по време на предизборната кампания. И невероятно! Оня някой е централната избирателна комисия, а датата по изборните правила се прави два дни преди началото на предизборната кампания. А как те изтеглени номера на партии водят до агресия, наистина остава тайна, която само Алена може да разбере. Любопитен бе и коментарът и за планетата Меркурий. Меркурий не е страховита планета. Тя е дете паловник, повтарям го, което помага, когато го слушаме и което може да ухапе като всеки малко дете, когато не му се подчиняваме. Не ни е ясно. Какви дечица е срещала Алена, но твърдението, че всички деца хапят родителите си, когато са недоволни, е леко преувеличена. Все пак, Алена завършва с позитивно и съдържателно послание и с още по-позитивна реакция на водещия. Съобразявайте се с малките незгоди в живота, преодолявайте ги, не дейте да си внушавате, че съдбата ви поднася само такива предизвикателства негативни и живота ви ще тръгне в позитивна посока. И унази усмивка, за която ти спомена, която наистина вярвам и аз, трябва всеки ден да така мултиплицираме, трябва всеки ден да говорим за нея и дай Боже да имаме и поводи да я показваме. Не усмивка, смях предизвиква у нас подобно лигаво общо говорене с което ни заливат от сутрешните предавания на нашите телевизии. Но сега, в подобен дух, ще ви пожелаем една успешна и весела седмица до следващата неделя в 22 часа в ефира на Евроком. Бъдете здрави!